Госпожо, как се казвате Вие? Ами аз съм Надка Стефанов. Преди малко ми казахте, че шипове не се лекуват. Да, така казах. А сега какво ще кажете? Ами не знам, просто с кръка какво направихте, чудо с раменето ми, нали? Имахте шип на кръка? Да, те три, три шипа. Така, сега какво стана? Ами сега ги движа, да. Шиповете се оправите? Ами... Кръка боли ли? Сега не. А преди малко? Много. Много болеше? Да. Добре, трудно се навеждахте? Да. Сега. Направихме една процедура, какво става? Еми, май, аз светнах. Просто светнах като прожектор. Искам да кажа, че и пред очите ми светна. Инак ми беше така като сгъстен дим. Сега добре. Добре, трудно си движихте врата? Ми сега не го движа, ето. Казвам си. Добре, колко е въздуха? Еми, сигурно може да имам тук един литър или един, как да го измеря въздуха, да. С какво децибели. Да, кажем с една трета повече от колко. Еми, сигурно да. Освободи ли се гръдния кош? Много. Олекна ми. Как се чувствате? Ми добре се чувствам, доктор Алексей. Много добре. И най-вече и тук, че ми просто вече не ми скърца главата. Добре. Значи може да кажем на хората, че шипове са... Да, и аз казвам така, хора, повярвайте ми, дойдох с гърбена бабичка, тръгвам си направо, права линия, права линия, така да кажа. Благодаря много, господи. Съвсем сериозно. Аз просто не очаквах, че някой ще може да ми помогне така. И сега като изчисти и това, и жвачката, и това, ще бъда чистак новак. Добре. Ами аз не мога да се нарадвам на себе си. Честно казвам. Значи, докторе, следващия път ще се отблагодаря, както аз знам. Не е нужда. Ох, докторе, много ми се иска. Просто не вярвам, аз ако знаете, всеки ден хода, тук пращат ме на другата врата, после на третата, на петата и така. Е, тук обслужването е на едно гиче. Абсолютно и преди ни идваш, доктор. Значи Вие сте професор, аз Ви давам титул от професор. Само, че нали няма да се възгордея на тази. Естествено, никога. Добре, още веднъж много благодаря. Да сте живи и здрави.